Това е Георги. Той от 9 клас се интересува от космоса, ракети, планети и чудати извънземни твари. Когато Георги порасне, той иска да изследва космоса. Харесва му часовете по физика, но му се иска да надзърне малко по-надълбоко света на планетите и звездите. Това е госпожата по физика. Тя знае, че Георги и няколко негови приятели в класа обичат уроците за космоса и мисли, че едно посещение до планетариума много би ги зарядвало и поощрило. Чрез Благодаря БГ, госпожата по физика може да осъществи идеята си и да зарадва децата с едно пътешествие из нашата вселена. Тя само трябва да влезе в благодаря.bg и да предложи своя проект за финансиране. Какво ще рече това? Екскурзията изисква средства, които не винаги училищата могат да отделят. Средства за придвижването на класа по физика до планетариума и билети за вход, например. Кой ще даде тези пари? Българи из цялата страна и в чужбина с достъп до интернет и желание да допринесат към един по-интересен учебен процес могат да финансират както екскурзията до планетариума, която ще помогне на Георги в изучаването на планетите, така и всякакви други предложени проекти като изложби, концерти или подобряване на училищата инфраструктура. Така нареченото публично финансиране. Изследване на Джон Фолк и Лин Диркинг анализира ефекта на екскурзии до музеи сред 34 четвъртокласници, 48 осмокласници и 46 възрастни. Те откриват, че 96% от участниците са обсъждали екскурзията след протичането й и са могли да кажат поне 3 неща, които са научили или са правили по време на екскурзия, даже години след като тя е протекла. Фолк и Диркинг установяват, че извънкласните екскурзии имат значително и дълготрайно място в паметта на деца и възрастни. Образованието е най-голямото богатство на човека и то трябва да се насърчава. Колкото и малко да допринесе всеки индивидуално, с колективна подкрепа няма проект, който да е твърде амбициозен и няма идея, която да е неосъществима.